Дами и господа, здравейте и добре дошли в Бой Борисов подкаст. В днешния ден, заедно с Милен Танев, ще направим разбор, точно разбор е може би думата, на матча между Лудогорец и Левски, който завърши 1-0 в вчерашния ден. Ние записваме в петък някъде около 11:30, т.е. ако случайно има някаква друга новина, нали, да не ни съдите, че не сме я коментирали. Как си, Милене, на първо място? Добре съм, Боби, супер съм. Готов. Горещ с картоф, нали така бе? Да. Абонирайте се, дами и господа, за канала, харесайте видеото. Ето в тези моменти, ако се абонирате за канала, натиснете камбанката, може да виждате кога излиза такова видео, което дори понякога не съм ми обявил, макар че това го обявихме. Естествено, подкрепата и членството в Бой Борисов подкаст също са на лице. Аз не спирам да казвам, че това е нещо изключително ценно за мен и аз държа да продължа да го правя, за да може да има съдържание. Виждате, че се опитаме да увеличаваме и съдържанието точно заради хората, които ни подкрепят, заради хората, които ни помагат във всеки един момент. Напомням ви да си направите отбор на седмица, защото по този начин може да печелите награди. Мисля, че от другата седмица ще има и други начини, но този е за сега. И на тези от вас, които сега ни гледат, нека да кажа, че за всички членове на канала има една специална общност, в която могат да коментират всичко. Между другото, там разговорите са доста интересни, доста продуктивни като съдържание, има и отделен канал, в който съдържание пускам, Viber канал имам предвид, който съдържание пускам само аз. Сега, ясно е, Милена, че темата е Лудогорец и Левски. На първо място, нещо малко по-общо, преди да влезем в детайлите. Как ти се стори матча? Слушах вчера, като се прибирах от работа, пуснах, разбира се, твоето предаване, по пътя да си го слушам. Слушах в двамата герои. Вие си говорите, нали, за матча Левски Лудогорец. Аз с Драго не мога да споря. Той има опит в българското първенство и така нататък. Най-вероятно е следял много повече тези дербита. Очаквах повече ритане от това, което чувах по пътя, по който се прибирах. Но сега, аз го разбирам какво казва с идеята, че трябва да има, че има безумни влизания, които ти влизаш само за да влезнеш. Очевидно е, че ти няма да спечелиш топката, ама да покажеш характер, влизаш в това единоборство и аз не виждам лойка в това. Нали? Тя топката не е 50 на 50 да кажеш аз тук сега ще стъпа здраво, няма да се отместа от спорна топка. А те топките не са спорни, топките са във владение на това. И вместо да направиш движение, което ти да покриеш топката, ти влизаш безумно отзад или отстрани и става грубо нарушение, което позволява на другия отбор даже и да лежи. Защото нарушението наистина става грубо и онзи може да си позволи да лежи. Именно. Което не го разбирам. От друга страна, както знаеш, аз доста онлайн уроци давам вече на деца, които са между възраст най-различна, но в момента диапазона повече ми е между 15 и 17, там са горе-долу децата, които правят. Аз имам някакво виждане как говорят треньорите и за тяхните матчове. Има някакво безумно надъхване преди матча. Няма тактически действия и развиване, а има надъхване. Тия сега ще ги отрепим, стъпвайте здраво, не се давайте, стъпвайте силно. Какво значи стъпвай силно? Как се стъпва силно в матча? И как се влиза в единоборство? Тук хубава тема, между другото. Дай да я развием. Кое е разликата между качеството в един... Защото единоборствата са тема на този матч. Голяма. Една от темите. Левски сами се развалиха матча с влизането. Хората трябва да си дадат сметка за това нещо. Доразви го това нещо като тема. Тези безброй фалове, които Левски правиха, да кажем, че Лудогорец искат да накъсат матча. Те влизат малко по-грубо, за да свират фал срещу Левски. За да може матча да се накъса и матча да влезне в темпо, в което Лудогорец иска. Левски може да вземе топката и да играе бързо. Нали, Лудогорец искат да накъсат матча, Левски взимат топката, слагате и играете бързо. Те правят контрадействие на накъсването на матча.
ускоряват движението на топката, ускоряват матча. Да кажем, че това уж е плана. За мен не е така, но да кажем, че е. Ако това е гледната точка от страна на Левски. Обаче ти с твоите влизания и с твоя брой фалове ти помагаш за пада на Лудогорец. Секунда, Милене. Извинявай, ще прекъсвам. Идеята е, че Лудогорец прави тези единоборства, Лудогорец ескалира твърдостта на влизанията, но всъщност при Левски би било по-конструктивно да не се подава на това да играе своя футбол, примерно. Значи, ако аз искам да бавя движението на топката и да бавя игровото време на топката, самата топка колко се движи, аз го правя с забавяне на аутове, с забавяне на тъчове, с нарушения, с лежене по терена и така нататък. Значи, Левски не може да контролира тъчовете и фаловете колко бързо ще бъдат бити. Те това не могат да го контролират. Това си е... Те могат да контролират собствените аутове и собствените тъчове. Те могат да бият собствените аутове и собствените тъчове по-бързо. Това ще ускори движението на топката. Да правят по-малко нарушение също ще позволи на топката да бъде по-игрова. Добре, аз от позицията за целите на спора в случая. Добре, ама това няма ли да подскаже, че Левски се огъва под напрежение и така нататък? Ама ти пак влизаш в 50 на 50. В 50 на 50 топки ти пак влиза и здраво. Не влиза и здраво през краката на човека. Няма логика. Тези 3 жълти картона през първото по време изиграха резултата. Изиграха роля. И те са безумно глупави влизания. Те не са футболни влизания. Топката е подадена към крака на играча на Лудогорец и той влиза през задния му крак, за да стигне до топката, която е на далечния крак. Тази няма стигане. Не, без фал няма стигане. Това е фал. Да, това е винаги фал. Значи отиваш, затваряш, залепваш се за него и не му даваш да се обърне. Или чакаш да я поеме, грешно. Буташ го в посока, в която искаш нещо, но това влизане през далечния крак, за да стигнеш, през близкия крак, за да стигнеш до далечния, няма кой съдия да не го свири фал. И го свири жълт картон, защото ти в същия момент и го настъпваш. Ти ако го настъпиш малко по-високо, може да стане червен. Защото теб кракът ти е по диагонал. Ако го настъпиш по-високо. Сега, защо на Лудогорец тези влизания? Защото хората казват, добре, вие казвате, че на Лудогорец те могат да го направят. Аз не знам кой е накъсал мача. Не знам, за мен Левски искаше да накъса мача. Така изглеждаше. На мен ми изглеждаше, че Левски иска да накъса мача. Но аз тръгвам от гледната точка на Драго, която той каза, че Лудогорец има нужда да накъса мач. На мен ми изглеждаше, че Левски иска да накъсва мач. Лежението на Лудогорец, си бяха сритали. Имаха контузия директно. Онзи футболист го дига, те го изкарват за контузия в началото на матча. Не, добре. Аз имам предвид още нещо, искам да доразвия тази тема. Защото... Според тебе кой? Защото аз гледам, ако гледаме кой лежа на терена повече, аз не гледам това. Бяха играчите на Лудогорец. Но те наистина ли бяха сритали? Това ми е въпроса. И за това да лежат. На мен идеята ми е друга. Кой искаше да накъса мача според теб? Това е основният въпрос. Аз за това се опитвам да излезна, защото ако гледаме лежението, беше Лудогорец. Ако гледаме влизанията, беше Левски. Аз, например, да ти призная, мисля, че Левски и реално Веласкес искаше първото по време да го изиграе така. Ще кажа защо. Ясно е едно. Контекста на матча е такъв, че има 12 точки разлика за Левски. Ако ти изиграеш така първото полувреме и накъсаш първото полувреме, тогава ти оставяш едно полувреме на Лудогорец. Те са принудени да рискуват, защото на Хикса на Лудогорец изобщо не върши работа. Тоест, за мен Левски искаше да накара Лудогорец второто полувреме да излезат по-високо, да рискува Лудогорец в играта си, да ги накарат да излязат,
за да имат пространства. Левски имаше бързи футболисти в предни позиции, които при контратакуващи действия могат да се справят. Смените на почивката, направени от Веласкес, са също в този контекст за преход, търсене на този преход. Тук ме съгласяваш напълно. Той вкара по-бързи футболисти на терена и игра на контратака през второто полувреме. Абсолютно очевидно игра на контратака. За мен това беше целта. Като контрола на Левски е повече от ясен, с хора зад линията на топката. Защото Ради Кирилов... Казваш, че това е план, който той направи срещу Брага. Нещо такова. Нещо подобно. И не беше далеч от това да го реализира формално погледнато, защото става дума за един пряк свободен удар. Игрово беше много далеч. Второто по време, да, игрово беше далеч, като резултат не. Но айде да почнем обаче повече малко по-конкретно, защото това с единоборството е една наистина хубава тема. Ако гледаме така от тази твоя гледна точка, която аз съм абсолютно съгласен, че според мен Левски искаше да накъса мача, според мен Левски търсеше тези фалове, Левски влизаше грубо, за да може да се случват тези неща. Плана първото по време е бил горе-долу изпълнен. Абсолютно. Аз смятам, че плана беше изпълнен на 100% първото по време. Това, което не се получи, беше второто не успяха да вкарат гол от статично положение или да направят контратака и така нататък. Това не успяха да развият атаки, за да могат да са по-ефективни. Примерно тази част от първото по време не беше развито добре. Те не че го направиха и второто, но за да е пълен, примерно да каже да има 2-3 сериозни положения през първото по време, за да кажем, ето плана работи на 100%. Нямаше ги. Но така. На 80%, ако е бил такъв план, да кажем, че са го изпълнили. Така, включваме графиката вече. Виждаш ли я добре? Да. Тебе. Така. Това е Лудогорец с топка. Лудогорец с топка имаше две ситуации. Едната, когато Левски се изтегляше с висока линия, и още една, когато Левски е на по-дълбока защита. Когато е на среден блок. Аз ти ги пратих. Да. Идеята е следната, че когато това е разположението, една от идеите на Левски е заставането на двама души един зад друг, като втория полузащитника застава пред Нареси. И според мен идеята е точно да се лимитира до минимум възможността топката да минава през Нареси при разиграването на топката на Лудогорец. Това е зона, в която играят 2 на 3 играчите на Левски, но според мен те си я бяха приели предварително. И когато топката се разиграе към единия централен защитник, и примерно той получи тук, следва това движение на единия нападател и това движение на другия и съответно Нареси формално е сам, но топката не може да стигне директно до него. Другото, което правиха, ако Лудогорец отворят повече, кое да отворят? Двойката на страни, ако отворят. Да. Единия пресира на човека с топка от двойката, няма значение кой, с ъгъл да не може да се обръща, с топка. Малко по-нагоре през зона 14, така че той да не може да играе. За да може да го бута нататък и другия си остава там, за да не може да играе напред. Тоест, идеята е да го избуташ тази топка. И ги бутат към тъча, защото ако я вземат в момента Левски, могат да влезнат през средата. Това беше другия. Ако Лудогорец отворят, те ги бутат към тъча. Между другото, Лудогорец това го направиха, не го правиха много често, може би точно с опасението да не им я вземат по този начин. Защото тук сега Левски горе-долу на тъча имат 3 на 3, ако я вземат, спокойно могат да минат през двамата централни защитници, на бърза атака, там ако се изгуби по някаква причина. Примерно в зона 13 да се изгуби някаква причина, или в зона 12, където и да се изгуби в тези зони, може да бъде атакувана двойката централни защитници в момента, те са уязвими. Затова тук много често, за да ни рискуват тази топка, играха с вратаря. На Лудогорец. Лудогорец играха с вратаря и вратаря или изчиства, защото имаше хубава преса, или обръща, в повечето случаи играеше дълго, но няма значение. Но Лудогорец играха на сигурно. Добре, при изграждането на атаките на Лудогорец, кое е характерното, което трябва да отличим в този матч? Сега,
Това, което аз съм си отбелязал, Лудогорец имаха формациите оставаме така както е, защото те горе-долу така играеха, чакай да слезна. Първо имаха много силна девятка, която беше изключително подвижна. Изключително подвижна девятка, която се движеше назад и навсякъде. Тази девятка беше много добре. И този диамант, те реално образуваха диамант между дефанзивния халф, двата халфа отстрани и девятката. Те играеха да държат Левски вътре в центъра. Нали, Левски да се прибере, да стои центъра. И по този начин правиха тройно предимство на единия тъч и тройно предимство на другия тъч. На единия тъч имаш фулбека с единия вътрешен халф и крилото. Да. И на другия тъч по същия начин. Но единият тъч се използваше за разиграване, левият тъч на Лудогорец, а десният тъч се използваше за бързи атаки. Това беше много очевидно. Секунда. Тук е една друга тема, която от вчера всички коментират и искам да я изясним. Присъствието на Станич, който е класически вътрешен полузащитник и офанзивен полузащитник, може би също да го кажа, на левия фланг. На левията. Отиваше, левията. Той играеше ляво стояща осмица. Да. За мен... Ето тази формация играе ляво стояща в осмица. Секунда. Имаш предвид? В това разположение играеше ляво стояща осмица. Ето тази. Ето този. Така, да. С идеята... Че той там трябва да я разиграват. Там трябва да я разиграват, да наклонят Левски натам. Левски натам и с обръщане да атакуват със скорост зоната, която Майкон така или иначе почти винаги остава. Отново се бяха прицели в зоната на Майкон. Отново, само че по различен начин. Секунда. Това, което, защото ти казваш тук, аз го виждам, станеш по-скоро тук в ляво, защото Лудогорец си ги има и Дуарте, и Нареси като опорни, Чочев и Крилото. И според мен идеята в моите очи е, че този триъгълник, за който говорим, той всъщност идва и тук. Доста по-навътре. А не толкова на Крилото. Да кажем, но един от двамата отиваше на тъча. Един от двамата отива на тъча, за да може да имаш обратен триъгълник. Това имаш предвид, нещо подобно. Да, за да имаш обратен триъгълник навътре. Защото тук Недялков, Антон Недялков е чудесен пример за това. Той, освен това, ако му се отдаде възможност, може да тръгне на фланга. Нямаше толкова много възможности в този ред на мисли. И така, но влизането на Станич навътре, за мен, също беше много интересен ход, защото ти в един момент вкарваш опасност, заплаха за противниковата врата по много различни начини. Да не говорим, че девятката е много подвижна. Тя в тази среда, която тръгва да разиграва, той отива ето от тази страна на централния защитник. Нали? Отвътре на централния защитник, ето там. И това задължава другия централен защитник да пребере и дефанзивния халф да пребере на Левски. Да. Това ги задължава. Не, и Лудогорец остава примерно ето там. Да. И ако номер 10 от Левски маркира шестицата, примерно, ето така, въпреки че той прибираше, Лудогорец се опитваха в момента много бързо да я завъртат през отбраната и да я пратят от другата страна. Да, защото тези линии всъщност... Те за това номер 8 от втората осмица на Лудогорец трябва да остане там, за да има пас по правата. Да има опция за този пас. Лудогорец, като тръгнат да въртат през централните защитници и дадат на втория централен защитник, този пас трябва да го има, за да може Левски да остане навътре. Сега Левски този пас го маркира задължително, така че номер 7 отива надолу и номер 4 влиза навътре. Нали? В смисъл, те трябва да влезнат, за да може този пас да не стане. И сега вече се използва зоната на Майкон. Тогава се праща на тъч. Той стои там, за да може да стоят Левски вътре. Разбираш ли? А пък фулбека стои на тъч линията. Добре. Тоест, те са така. За да може сега да бъде използвана зоната на Майкон. Но те разиграват от онази страна, бързо обръщане през двамата централни защитници и атака 2 на 1, ако е възможно, на зоната, където е Майкон.
Много се Така, бяха прицелили в него, не знам защо. ами, Може би дефанзивно има проблеми най-много. Аз лично да ти призная, смятам, че сред опорните полузащитници на Левски има понякога, понеже за мен Борас е по-силния, втория опорен полузащитник на Левски, който в случая беше Търдин в началото, след това влезе Костадинов, може би се прицелват не точно в зоната, не точно в крайния бранител, а в опорния полузащитник от тази страна. Между другото, Ради Кирилов помагаше също много като опорен като крило. Ради Кирилов помагаше много в играта. Да, той трябва да върне там. При това разиграване на Лудогорец той трябва да върне примерно в зона 7, на ъгъла на зона 7. Да кажем, че няма да маркира играча, но трябва да е въгъла на зона 7, за да е еднакво близо до фулбека и до крилото. Да види коя зона ще пресира при паса. Това получаваше ли се достатъчно много пъти за Лудогорец? Сега, това е Левски, което аз не успях да го разбера. Те вместо да пренасят в разиграването на Лудогорец, което Лудогорец правят от другата страна на терен, те си изкарах всички жълти картони. Имаш предвид тук, в тази зона? В тази зона и примерно, защото Лудогорец не всеки път минаха през централния защитник. Някой път Левски се прибират по-навътре и шестицата остава свободна. Лудогорец се опитва да минат през шестицата, защото е по-добре. Да, Левски се прибират примерно в това положение. Тук. Малко по-назад. Да. Съответно, разиграването на Лудогорец отива по-напред. Малко по-напред, да. Да. И тогава имаш минаване от тук. През шестицата се опитваха Лудогорец да минат. И Левски биеха много силно. Шестицата дръпни малко назад. Да. Тяхната шестица на Лудогорец. И Левски биеха там шестицата. И биеха това обръщане да не се случва много силно. И си правиха фалове много. Там в центъра на терена правиха. Те почти всички фалове са им там. И жълти картони. Всъщност истината е, че Левски има... и жълти картони на Левски са в зона 9, 8 и 7. Което е безумно. Ти говориш за 9, за тази зона. Да. Формално футболистите на Левски, които получиха картони, са десния крайен бранител, десния флангови футболист и дясно стоящия вътрешен полузащитник. Защото при разиграването на Лудогорец ги изкараха тия жълти картони. Заедно с другия опорен полузащитник. Т.е. двамата опорни полузащитници първо, плюс дясно стоящите в играта. Реално, сега ако гледаш и статистически нещата с жълтите картони, те тотално са вървяли по плана на Лудогорец. Да. Тотално са вървяли по плана на Лудогорец. Това се вижда сега, да. Факт. Добре, какво друго бихме могли да... Сега, айде да се опитаме да обърнем нещата от гледна точка на ситуация, в които Левски е с топката, защото аз имам следния въпрос. Малко докато го задавам, ще обърна много бързо ще обърна формацията и ще ги пренареда, но те отгоре са малко по-назад, когато са без топка. Формално. Те и Левски бяха назад този матч. Да, мисълта ми е, че в разиграването на Левски мен ме очудиха някои неща. Едно от нещата ме очуди използването на... Само да те прекъсна, извиня. Разиграването на Левски. Така да е. В моментите, когато Левски имаха топката, те не бяха чак толкова много. Това е друг въпрос, защото разиграване нямаш. Защото за първи път видях Левски без разиграване. Така, точно това искам да наблегнем. Защото за мен, когато Левски принципно, горе-долу са така, нали, може да варира на подредбата, но горе-долу са така Левски. Само да ти кажа, аз офанзивна формация записана за Левски нямам. Нямаш. Нямам. Не се вижда така. Не видях. Аз наистина не видях. Това, което съм се записал, Левски прескача двете централни линии на Лудогорец. Левски прескача двете линии на защита на Лудогорец. Това е от страх да не сбъркат. Това е абсолютно сигурно. Не знам от какво е, но те се бяха позиционирали да ги прескачат. Виж, цялата стратегия на Левски в този мач на Веласкес беше да минимизира рисковете. А цялата стратегия на Веласкес като футбол до този момент в България беше да играе футбол.
да играе експанзивен футбол, да играе футбол, който е с топката, да експлоатира разиграването на топката. Веласкес избяга от себе си за мен и това, и защо му се случва всички мачове с Лудогорец, не знам, не се ли научи вече? Не знам дали Лудогорец не го кара да играе така. Това е един хубав... Лудогорец не са достатъчно добри тактически. Това е един хубав спор, само искам и ще го направим. Само искам да добавя нещо. Когато Левски разиграва, в обичайния случай, забравяме, че тия зелените са Лудогорец. Примерно са Ботев Враца. Първо имаме излизане на по-високо на повече хора от страна на Левски. То пак го имаш по терен. Така. Но имаме ситуация, в която в крайния бранител влиза навътре, отварят другите трима и всъщност тук се получава нещо много различно за Левски, защото имаш много по-различни опции на разиграване. Това е обичайната им подредба, обичайната подредба на Левски, когато разиграва топката. Сега, тя може да се различава, може левия бек да влиза, може десния бек да влиза, но обикновено единия крайен бранител влиза навътре и те играят 3-2-5 или 3-2-4-1 или 3-2-5. Но в този двубой такова нещо нямаше почти в нито един момент. Майкон си стоеше на тъча. Боби, върни така, за да обясним защо най-вероятно не е имал. Да ги върна така в този вариант. Да. Сега подреди Лудогорец в 4-4-2. В 2-4-4 без топка. Без топка. Без топка и ги сложи зад шестицата. Зад двете шестици на Левски. Ето. Тук е да започва първата линия на защита, защото на Лудогорец горе-долу започва така. Да. Събери леко четворката сега, първата. Айде минавай. Айде ти мини. Веднага ще кажа как. Но това не го разбрах. Левски им трябва равен. Защо накъсваш мача, а не ползваш задната петица да разиграва и да държиш топката? Това исках да ти кажа. Значи, това исках да ти кажа. Защото да кажем, че те не могат да минат. Защитата на Лудогорец, тя е с силна индивидуалност, класна е, в центъра има числено предимство при тази формация, тъчовете са уплътнени, всичко е както си трябва. Ама ти нямаш зор да минаваш. Ей, това не успях да разбера. Защо тук те играеха дълги топки? Първо това го нямаше. Да Първо това нещо, което сме начертали, го нямаше. Защото нямаше. Но ако го има, само за момент хората да отрежат половината терен и да си представят, че всичко се движи в тази половина на терена. Там Левски има предимство 6 на 3, защото освен това Светлио Вуцов играе страшно добре с крака. Тоест той е допълнителен полеви футболист при разиграване. Когато е така, Левски ще си разиграва топката от тук, няма да бърза да излиза напред и ще ги чака. И те трябва да излезат. Рано или късно трябва да излезат. Второто по време трябва да излезнат. Поне второто по време трябва да излезнат. В последните 15-20 минути на матча да трябва да излезнат. Да, въпрос на търпение. Трябва да излезнат. И тогава вече в ситуацията, в която трябва да излезат, имаш винаги един човек, който да намери пространство. Той може да намери пространство тук, може да намери пространство тук, може да намериш пространство където и да е. Но ти реално можеш да го направиш. Тогава да почнеш да играеш дълги топки, да вземеш втората. Да, дълга топка, втора топка. На мен това, ето това ти казвам, на мен това не ми стана ясно, защо Веласкес не го направи. Аз мислех, че като направи смените на почивката, тогава викам си на къва, гледай сега, той накъса мача първото полувреме, не се игра формално футбол. Сега второто полувреме ще почне да разиграва топката отзад, ще ги накара да излязат, ще мине през пресата им, защото Светлио Вуцов може да играе, той може да се подреди така и да нямат проблем да излезат. Тогава също. Вратаря на Левски има хубаво дълго подаване. Защото той има подаване, той няма изритване на топка, той има и подаване. Да. И тогава може да се случи, но не го видях. Примерно това нещо не го видях. Разликата между вратаря на Лудогорец, той като играе дълга топка, тя отива балонна. Тя отива високо и пада в половин час. На вратаря на Левски топката лети, пада рано и пада на крака и така нататък. Това са разлики в техниката. Да, и техниката е изключителна. Аз това не разбрах и за мен това, ако трябва да има критика към Веласкес,
Това е критиката ми, защото той има модела, той на всичкото отгоре го има развит този модел. Той го има развит в играта. Сега като ги пуснеш така на преса, Лудогорец могат да си позволят да играят 1-1 в отбрана. И тази преса, която Лудогорец, ако направят такава преса, която в момента ти си пуснал, така, е много тежко за Левски, защото могат да объркат. Левски нямат повече от 4 паса в матча. Не знам дали си дават тази сметка. В целия матч най-дългото разиграване на Левски беше 4 паса. На мен това ми е проблема, защото те го могат. Аз това не разбирам. С Локо София можеха ли го? Да, ама го могат. Други мачове са го правили. Съгласен съм, може да са в някакъв такъв тип дупка, не знам, не мога да кажа. Не мога. Аз плана на Левски не го разбрах. Според мен нямаше план на Левски, а Левски се адаптираха към това, което правят Лудогорец и те бяха, ние сега ще ги неутрализираме. Каквото и ще да правят те, ние ще ги неутрализираме и бяха надъхани да ги ритат. Сега, в твоите очи, преди матча, кой е по-силният отбор от двата? Извинявам се, въпросът ще зададем по друг начин. Кой от двата отбора трябва да се съобразява с съперника в този матч? Съперника е трудно казано, кой трябва да се съобразява с ситуацията, според мен. С ситуацията в класирането и с ситуацията в момента трябва да се съобразява Лудогорец. Тоест, Лудогорец, аз съм съгласен, Лудогорец е отбора, който трябва да измисли нещо, който трябва да форсира нещо. Те не се съобразяват с Левски, според мен се съобразяват с самата ситуация, която е в класирането. Това са две много различни неща. Нали? Добре, защо? Да, добре. Защо обаче? Лудогорец трябва да гонят победата задължително, Левски не е задължително да я гонят и имат спокойствието да играят. Но аз спокойствие от матча не видях. За мен за първи път виждам Левски да, може би и в другите мачове да е било, но тук беше много явно, може би, защото и разликата е 12 точки. Аз не видях в Левски да играе себе си. Защото ако Левски играе в този матч себе си и го загуби, това не е драма. Това не е драма. Те и сега го загубиха. Аз това не разбирам. Според мен не успяха да играят себе си, защото Лудогорец бяха силен отбор. Може. Въпреки цялата игра на Левски и въпреки целия план през първото по време, аз знам, че много хора заради много години връщат назад, то така влиза в Лудогорец, оня така влиза в Лудогорец. Аз гледам 5-6 мача на Лудогорец, аз мръсна игра от Лудогорец не виждам. Не знам те какво са видяли, може би е натрупване на информация, но тези последните 5-6 мача, които аз гледам, аз мръсна игра от тях не виждам. Даже честно казвам, виждам по-мръсна игра срещу тях. И не знам откъде идва. Най-вероятно е натрупване на информация, нехаресване на Лудогорец и така нататък. Ама Лудогорец никой не е виновен, че 15 години става шампион. Да, така е. Лудогорец не е виновен за това, че другите не успяха да намерят модела. Абсолютно по никакъв начин не са виновни. Лион, като бяха 10 години подред шампиони на Франция, какво стана сега като Пари Сен-Жермен с толкова години? Да, не мога да кажа нищо, да. Така е. Сега... В такива първенства, които са малко по-лабилни отборите, когато един отбор намери схемата и начина си на развитие и успее да го постигне, той после може да го поддържа и другите трябва да го гонят. А да го гонят трудно, защото има нестабилност. Така че никой не е виновен, който е намерил стабилността, което според мен, честно да ти кажа, аз за първи път, гледайки мача вчера, си мислех, че двама се карат, трети ще спечели май. Много са далеч. Много са далеч. Не са. Много са далеч. Те са на 3 точки от Лудогорец, нали? Ти говориш за ЦСКА, нали така? Нали, да. На колко точки са от Лудогорец? На 4. Бият Лудогорец, правят равен с Лудогорец. Сега, тая математическа сметка е ясна. Аз ти казвам, че за мен от това, което гледам, те са най-стабилни отбор. А има директни мачове с двата отбора. След 2 седмици е мача Лудогорец ЦСКА, аз го чакам с интерес, защото той ще ни даде много... Не бе, ако е ясно, нали, ако ЦСКА бият Лудогорец 3 пъти и бият Левски 3 пъти, ясно, добре, разбрах. Обаче въпросът не е в това, за мен.
Ще стигнем до ЦСКА, нали? Малко са в страни за сега и трябва да видим точно, как играят. аз за това ти казвам, че двама се карат трети печели, защото те са ги оставили на страни и не обръщат внимание качеството. Качеството е там, обаче и психологията е там, защото примерно матча им те със в момента септември... нямат напрежение. Ами матча им със септември беше много лесно провален. А Боби, това е психология. се случва. На всеки се случва. Абсолютно. На всеки се случва. В смисъл, Левски утре с Локото може да не се справи добре. С Локо Пловдив имаш преди. Да. Важното е, Пловдив е важно да бъде намесен. Нали, каквото говориме ние, там трябва да мине Пловдив, ако може Локото и Ботев. Нали... България започвал Пловдив и всичко абсолютно страни, ясно, нали? абсолютно ясно. Абсолютно ясно. Преди Пловдив, нали, да. Така, вие стадиони имате? Нямате стадиони, не ми се обясня. Не се обясня. А вие имате 1 3/4. В Пловдив имате 1 3/4. Ей, на Локото ще стане. Ще стане. Видях сега, гледах Лудогорец Ю-17 срещу Локомотив Пловдив Ю-17 и отзад се виждаше на кадрите как правят стената. Добре изглежда. Добре изглежда. Така. И ще стане. Добре, да завършим темата за Лудогорец и Левски. Много важен въпрос. Все пак. Вратарски ли е гола? Сега, Сега ще ти кажа аз, секунда, преди да почнеш ти да кажеш, аз ще кажа моето мнение, за да не кажат хората, че е продиктувано от тебе. Сега дали ще ни повярват, че не сме си говорили, друга тема. Но за мен в построяването на стената, в позиционирането на Светли Вуцов няма никакъв проблем. Той е позициониран горе-долу в средата на вратата, има височината и крачката да излезе, да контролира горе-долу вратарското си поле. Удара е хубав, без никакво съмнение удара е хубав, удара е плътен, но аз смятам, че той може да я извади. Не казвам, че гол е вратарски, защото удара е много хубав. Остър и така нататък. Има и някакво движение на футболисти. Но на мен тази топка вратаря на Левски може да я извади. Айде да кажа така, не всеки вратар сигурно, но аз очаквам от Светли Вуцов тази топка да я извади. Сега гледам си записките, Боби, извинявай. Искам да видя дали някакви неща забравяме. Тук съм се написал първо разиграване на Левски 72 минута. Да. Абсолютно. Всеки, който гледа Левски, е фен на Левски или да не е фен на Левски, да се даде сметка дали това е подходящ футбол за Левски тази година. Първото разиграване в играта на Левски да е 72 минута. Големия въпрос е Левски ли го направи или Лудогорец ги принуди? Второто полувреме, ние не сме говорили, аз имам Лудогорец направих тактическо действие, което накара Левски не може да играе никакъв футбол. Но да се върнем на вратари. Сега, аз нямам камерата да видя позиционирането на стената. По начина, по който мина топката, на мен ми говори, че позиционирането не е добро. Какво е? Обясни го. Топката мина с твърде малко фаулц, почти с прав вътрешен мина по край стената и влезна в ъгъла. Това значи, че този ъгъл не е бил покрит за десен крак. Сега, само да добавя нещо, извинявай. И вчера в предаването един от нашите хора, които в предаването ми написаха, и аз днес си пуснах специално телевизионното предаване. При отсъждането на прекия свободен удар, първо отива левия краен бранител на Лудогорец при топката и там наистина много ясно се чува от Светлю Вуцов, ляв крак няма да я бие. Това се чува много ясно. И ако той е подредил стената и след това не я е коригирал, това е проблем. Аз затова казвам, че за мен няма грешка в неговото позициониране, но има грешка в позиционирането на стената. Но аз нямам мъгъла, за да ти кажа, стената е грешна. Аз нямам мъгъла на визуална контакт, за да ти кажа, да, така е. Това го знае само вратаря. Но това, че топката влезна без голям фаулц и с почти прав вътрешен, за да може да има сила и скорост на удара, ми показва, че топката
Нали? Няма това уникално въртеливо движение, което прави на Ливърпул халфа срещу Ман Сити. Там има много силно въртеливо движение на топката. Това показва, че топката минава по край стената и влиза в ъгъл. А тук това движение го няма. Топката лети почти права и влиза със скорост. Да, много леко се върти, но го няма голямата дъга. Да, няма голяма дъга, има почти прав. Има по-скоро прав вътрешен, отколкото. И той за това не стига, защото има твърде много сила. Той виж, че му се огъна ръката. Сега това е другото, че ръката му се огъна. Ръката трябва да му е по-стегната. Нали? Аз се хващам в малките детайли, нали, които са важни. И другото нещо, което е в моето съзнание. Тръгна късно. Секунда. Моят стандарт за Светлю Вуцов не е стандарта на обичайния вратар. Това е вратар на националния отбор на България и вратар, който аз лично ценя като вратар с много високи качества. Стандарта към него, т.е. търсенето на ситуация, отиграване от него ще е една, на почти всеки друг вратар в България друга, защото на мен вратаря Левски е по-добър от вратаря на Лудогорец. Стандарт за вратарство. Какво значи към ония другия? В България, значи не те научих. Толкова време не те научих. Стандартите извън България... България... имаме стандарт за селски футбол и за професионален футбол. Вилигуц му играе професионален футбол. Другите му играят селски футбол. Така ли да не селски футбол, но за Вили Вуцов стандарта ми е по-височък. Изискванията, не стандарт. Ама това е стандарт за професионален футбол. Да си подготвиш стената правилно, да си направиш крачката на време и да си стегнеш ръката. Съгласен съм. Да, съгласен съм с това. Да. Така казано съм съгласен. Да. В смисъл, това трябва да го прави и вратаря на Лудогорец, и вратаря на ЦСКА, и вратаря на Локо Пловдив, и вратаря на Ботев. Значи, щом си това група, ти трябва да играеш професионален футбол. Трябва да играеш по този начин. По принцип и вече така. Най-добрия така. Но по принцип съм съгласен с това, което ти казваш. Все пак е вратар на националния отбор на България. И трябва да... от това, което съм видял, има малки моменти, в които му сега куца му някои неща, няма да влизам в детайли, но има качеството да играе в чужбина. И то на добро ниво. Може би не на най-високо, но на добро ниво. Ако може да мине към Италия и да влезне в някой италиански клуб, ще избухне. След това ще избухне. След това ще стане вау. Добре, т.е. имаме 3 елемента при гола. Връщам се пак на гола. 3 елемента. Стената, крачката и реакцията спрямо топ. И ръката. Мини през тях пак, за да ги синтезираме. Значи топката е с доста по-малко въртеливо движение, което аз очаквам, ако стената е подредена правилно. Няма мъгъла, не мога да кажа директно. Другото, което е, че крачката е малко по-късна. Сега, ако очаквам центриране, е нормално крачката да ми стане по-късно. И другото, което е, той по някакъв начин успя да стигне до топката и ръката, ако беше по-стегната, можеше да я изкара. Ама, нали, то сега, ако, ние слагаме 6 акота, нали. Истината е, че Лудогорец видяха ситуацията и се възползваха от нея. И това е факт. Да. Давам пример, онзи гол на Айван Тони, който много мрънка как премести от топката. Премести я много малко, но ъгъл му беше достатъчен да я вкара по правата в ъгъл, в който се отвори. Не знам дали си го спомнят този момент, в който премести топката малко на сне. Значи, ако ти си сложиш стената недостатъчно правилно и има малък процеп, колко той само премести топката по това време Айван Тони, тя пак минава. Да, въпрос на ъгъл. За да се представят, нали, той ги служи там, ама те бяха там. Стената на престатични положения не може да е просто тя беше там. Тя трябва да е на много определени ъгли, за да може да дава различен тип фаулс. Стената е там да създава проблем на човека, който шутира. И ако не я сложиш достатъчно правилно, някой път създава проблем на самия вратар. Има си цяла тематика за подреждане на стени. Не е чак толкова лесно да подреждаш стени.
Стена се подрежда спрямо линията на дефанзивния блок, стена се подрежда спрямо колко високи футболисти имаш в нея. Много са тематиките. Стена се подрежда на базата дали ще скачат или няма да скачат. Много тематики има в това нещо и не е просто е така. Но те хората не знаят, те си мислят, че аз някой път е така между си говоря, особено за вратари. Освен това, вие вратарите, извинявам се, че се обръщам така, но вие вратарите, нали сте вече, винаги сте отделни, винаги сте си различни и така. Винаги е... Да. Боже, знам, че ти е неприятно, ама е най-развитата позиция в футбол. Не го спорвам. Не. Пък и те, колкото вратари са псували, нормално е да ги харесваш. Разбирам. Аз още освен псуването, псуването не боли толкова много, колкото коляното в кръста. Подозирам, че защото имам проблеми в кръста, някой от тях са такива удари. Да. Скок напред с коляното в кръста ми. Както и да е. Сега, кажи ми за второто, защото времето върви, кажи ми за второто по време на Лудогорец, че е важно, за да затворим темата. Лудогорец успяха да минат в ситуация 2-4-4, което беше много изненадващо за мен. С топка, без топка. В атака. Добре, секунда. С по-широка първа четворка от атаката и с по-тясна втора четворка. Значи втората четворка е тази, която е по-близко до вратата. Да, всяка да е преместа. Смисъл, не мога да е преместа толкова бързо, извинявам. Така. Примерно. Мисля, Лудогорец малко по-назад разиграваха, но да. Да, може би е малко по-назад, но ще изгубя още много време в пречертаването й. Реално. Но горе-долу нещо подобно. Ето е високата четворка, която е на гъсто, широката четворка зад тях и двамата централни защитници. Кое им помогна и какъв беше ефекта от това? Сега виж, като ги подредиш така, откъдето и да е топката, в който и да е от централните защитници, пред него по диагонал той има атакуващ триъгълник. Да, ако примерно топката е в единия, тук имаш триъгълник. Ако е в другия, тук имаш триъгълник. Не, и триъгълник към самия него. Примерно вътрешния хав с външния. Нали? Да, ето го. Не, да. Номер 2, да, ето този. 2, 6 и 3, да, и този триъгълник също. За да може Левски да го покрива и да може Левски да не позволява на Лудогорец да изнася с триъгълник, защото те така тръгват, изнасят 100 триъгълник и виж, който и да е вземе, пред него вече има хора, които тъчат в полупространство. Защото те събраха втората четворка, нагъстиха полупространство, нагъстиха коридор 3, събраха коридор 3, 2 и 4 в едно. Не мога да ги обърна на коридорите. Да, няма как, но полупространствата. Там, виж, средния коридор в тази формация, те го нагъстиха, примерно. Зона 14, ако говорим така, която е зона 5 сега. Да. Те събраха, в който и Халф да поеме топката сега от Лудогорец и ако успее да се обърне, те директно имат игра по правата в полупространството. Директно. Ако примерно успее да го елиминира играч. Да. Примерно, да. Или ми малко настрани да се дръпни от играчи и тогава да е поеме. Нали, дига се нагоре между зона 8 и 9. Леко по диагонал. И там е поема. Примерно от футболиста вече виж пред него има коридор за игра по правата, която е от вътрешната страна на защитниците. И двамата могат да влезнат от вътрешната страна, защото е събрана четворката. Фулбековете не могат, винаги някой може да мине отвътре. Добре. И това е лошо. Левски, за да могат да спрат това нещо, минаха в 4-4-2. Да играят човек за човек. Ето сега по този начин спират триъгълниците, които да работят. Но там вече излезна индивидуалната класа на Лудогорец. И при 1-1 на центъра Лудогорец взеха преимущество голямо. Много голямо в разиграването.
Разбира се, те имат и много подвижни футболисти, които вършиха много работа. И единият трик, който те правиха, е единият от задната четворка да се връща, който и да си фаниш този сърбина най-често се връщаше назад. Така. От задната четворка се връща назад. Той е в предната четворка сърбина. В най-предната четворка. Имаш предвид, примерно, този футболист. Да, и той се връща където прецени, че може да поеме топката, в която зона си иска. И така правиха числено предимство веднага, защото минаха зад гърба на футболистите на Левски. А защитника на Левски не може да го следва чак там. Да, може да го последва до тук, но не и до тук. Да. Защото ако го последва до там, следва дълга топка отзад. В тая зона. Да, и има натичване по тъча. Тъча, ако искаш да влиза навътре, няма никакво значение. Тъча, и ти изпразваш зона, която тя бъде атакувана веднага с хвърлена топка. Виж второто по време колко копнати топки има отзад. От страна на Лудогорец. Така стана и положението, което Вуцов излезна на ъгъла и се съкрати удара. Просто стана от другата страна. Но имаше копната топка. Сърбина се върна, обърна се и я копна веднага. Защото защитника го последва до някъде и остави празно пространство. И отиди. Това не съм го видял, признавам. Това не съм го видял. Виж, те са 3-4 положения, които са копнати отзад. И едното положение, сега ще ти го обясня. Топката е в централния защитник, от ляво стоящия централен защитник. Така. Извинявай, дясно стоящия централен защитник, глуп си говоря, дясно стоящия централен защитник. Сърбина се връща в коридор 8, между 8 и 5, в средата да я поеме. С него тръгва единият централен защитник, но той не може да го следва твърде много, отива до там. Намира ъгъл на поемане на топката, което се случва, и сега, обръщайки се, копна в полупространство между зона 1 и зона 2. Ето там. И там излезна футболист на скорост, където Вили Вуцов излезна по диагонала по правата и тук и блокира веднага удар. Ето тук стана един удар. Не знам този удар дали си го спомняш. Този си го спомням, но не си спомням как стана. Признавам се. И това бяха последователни еднакви действия. И някои копни топки бяха изчистени с глава и карамбол, но отново бяха по същия начин. Единият от задната четворка прави числено предимство и другите трима от четворката атакуват определена зона, която се е изпразнила. Ако не се опразни зоната обаче... Продължава разиграването с човек допълнително. Тогава вече в тази зона ти имаш... Продължаваше разиграването с допълнителен човек. Да. Ето го тук, допълнителният човек, и имаш предимство. Аз за това съм се записал. Боже, как се казваш, вече, че забравих пак. Станич. Станич, да. За Станич говоря, записах си. Да, Станич, той направи разликата в второто по време. Така е, абсолютно. Добре. Казал съм нещо с големи букви и много искам да го говоря. Поредната простотия, и аз искам да я кажа, тази фърлена бомбичка по вратаря. Това е нещо, което трябва да спре. Не знам как трябва да го направят, но това е безумно. Ти видя ли колко е близо до вратаря? Да, това е Не, то не е безумно, то е много опасно. Ние се връщаме в един врат. Хората правят миньонки, това е опасно, правиш миньонки и се пукат да фърлят. Да, лошото е, че ние знаем за какво става дума и знаем последствията. В българския футбол имаше много тежки последствия след такива бомбички и много дълго време бяха спрени. Не знам защо сега се върнаха обратно за използването им. Странно ми беше. Аз не знам. Защото някакви младежи, някой умник, по-възрастен наш набор ги е научил да правят миньони. Сега те не знаят, но най-вероятно си има познати, които правяха миньони. Как? И това е безумно действие. Аз съм против. Един в нашата махала стана без пръсти от правене на минимум. Не, аз това, което мога да кажа е следното. Аз съм против. Безумно е. Като го видях, не успях да се събера. Викам, ето, на мача Ботев и Локо фърлиха бутилка. Ако беше бомбичка. Неглижираха го това нещо, неглижираха цялото действие и следващото ескалира. Фърлиха бомба. Сега по следващия път ще ги стреляме ли? Сега като неглижират това, ще ги стреляме ли след това?
Аз също съм против бомбичките, против димките, защото на мен димките не ми създават кой знае каква атмосфера, но има хора, които им се радват. Окей, димките, димки. Обаче бомбичките са ми в повече. Признавам. Ама ето бутилка с вода и колко хора казаха, то просто една бутилка с врата по вратари. То е просто една бутилка с вода. Тя е отворена, какво се прави на разсен. Това бяха безумни коментари в интернет. От какви ли не фенове. Абе, в Пловдив бяхте, айде сега. Кажи си сега за Пловдив. Сега си кажи за Пловдив. Съгласен съм. Баща ми е на 80 години и съм спорил с него, той ми казва, какво се прави на лут една бутилка сам. Викаме, баща ми, ти си, кога си хвърлял бутилка по човек, бе? Никога. Викам, и тогава как? Това е прием. То по принцип не е приемливо, ама какво се прави? Викам, ти сега като фен на локото го говориш. Ама хората го приемат, че това нещо е приемливо да хвърлиш нещо по някой. Не. Дига шум долу пред блока и комшийката решила да хвърли саксия по тия да... Представяш? Представям си се. Саксия или ген с вода. Или ген с вода. Ние вчера си говорихме това с баща ми, че някой свърлил саксия, защото някакви били пикали шум, дигали шум долу пред блока. Викаме, човек, тази саксия може да го убие. Абсолютно. Не знам. Много опасно. Да, аз не знам, що си мисля, че това нещо е приемливо. И само да кажа... Аз това Футболната асоциация неглижира това. След това кой ли не неглижира? И сега, защото ти стане инцидент, ще неглижират и бомбичката. Мисля, че няма да има драма с нея. Аз го казвам, малко или много има някакви хора, де те чуят. И те да го кажат. Трябва да си дигнеш. Не е нормално това нещо да случва. Аз искам да видя наистина хората в България, в медиите, дали ще реагират. Това е безумно, бе, човек. Не. Знам, че е гледна точка, която знам, че не искаш, може би, да говорим. Ама не, напротив. Аз съм много против това нещо и не мога да го разбера. Така е. Хулиганството тръгва от Англия. И е пълно в момента. В момента е модерно в Англия да си хулиган. Това стана модерно отново. Отново е пълно по улицата с такива деца маскирани до тук, черни с колелета, де само ще каква глупост да измислят тинейджери. Абсолютно модерно. Сега може да не са черни. Не винаги. Не, черни дрехи, маскирани. Да, това искам да... Черни дрехи с маскирани, само очите им се виждат, носят ножови в джоба. Наистина са опасни. Не, в България, може би, аз като бях малък такъв тип гангстери нямахме. И сега, това, което искам да ти кажа, че в София ги има. Дай нататък. Направо е супер. Направо прогрес. Има пълен прогрес. И случвайки се това, се прави всичко възможно тези хора да не могат да влезат на стадиона. Такъв тип поведение да няма на стадионите, да не е социално поведение. И се прави всичко възможно това нещо да се случва. А ние по никакъв начин не се опитваме да кажем, че това социално положение и поведение по стадионите няма да го толерираме. Ама не да кажеш, аз не съм съгласен. Няма да се толерира. Като фърлят бомбичка, мача спира вън. Те ги предупредиха. Съдията, между другото, действията на съдията в това отношение беше абсолютно адекватно. И като фърлях още 30 бомбички по-късно, що не ги изкара? Ето това е големия въпрос. Значи това трябва да се случи. Хвърляне на бомбичка, хвърляне на предмет по терена, край на матча. Пътувал си 5 часа до Резград, оправи се. Край на матча. Матчът директно спира. Трябва да има някакви санкции, които наистина трябва да са сериозни и да бъдат спазени. Това ми е нещо, което... Как може в едно социално общество ние да сме доволни от агресията в социалното общество? Тръгваме в много тежка тема, която е социална тема и на мен не ми се иска да я продължавам. Да, спрем до футбол. Ама тя е свързана с футбол. Той футбол е последствие след нея. Така е. Най-вероятно. А кое е първо? Футбол е последствие на това. Това тръгна от футбола, според мен. Не. Категоричен съм, че не е. За съжаление въпреки, че ти ме запозна с хора, които са силно интелигентни, в този канал са силно интелигентни, които следят футбол и нямат нищо общо с това. И наистина, моето изказване процентово не е приемливо. Но трябва да пострадат всички, за да спре това. Това е лошо. Ще знам, че и хората, които обичат футбол, ще кажат, как така ще спре мача? Ще спре заради простията на процент от, примерно 1% от населението. Ще трябва да спре, за да могат те да спрат.
Не, бомбичките са абсолютно неприемливи и това е точка по въпроса, няма какво да го дискутирам. Добре, има ли нещо друго, което да кажем, за да затворим епизода? Минавам през записките, ако искаш пожелай. Да, в смисъл, че подобни видеа ще правим между другото с Милен. Следващото подобно ще е след мача на Лудогорец и ЦСКА. Не знам кога ще бъде. Ще преценим кога ще бъде. То ще бъде абсолютно конкретно, тактическо, около Виж, записал съм си 2 контратаки на Левски, опитащи се да се развиват в 60 и 62-та минута. Това са първите положения, които са. Първа атака, която е контратака в 60-та минута и 62-та, нищо преди това. Така беше. И първо разиграване 72-та минута. Не помня кога падна гола, не съм си го записал. 78-79, там някъде беше. Добре, ами хубаво тогава, Миляне. Да спираме до тук. Дами и господа, обикновено с Милен всеки вторник правим футболни анализи, а за определени мачове от българското първенство правим и допълнителни видеа, дано да са ви интересни. Хората да харесват този тип видеа български, за да знаем как и колко да и разбира се, кажете какво ви харесва, какво не е, добавете вашето мнение, с удоволствие можем да го прочетем, защото това не е лайв, това ще си е отделно видео. Аз принципно чета коментарите, но гледам да ни коментирам. Добре. Не е моето да коментирам. Добре. Хубаво тогава. Но със сигурност ги гледам, така че хората като кажат нещо, да знаят, че аз си преглеждам, когато имам възможност. Добре. Ами, дами и господа, това беше от нас по отношение на Левски и Лудогорец. 9 точки разлика на върха. Така че те първа чакаме да видим как ще се развие нататък българския шампионат. Милене, благодаря ти още веднъж. До следващия път. До следващия. Чао.